самата визия се миксира тук на живо, на място, и всичкото е такъв лайв процес, който той е иницииран с някаква степен от музиката в момента. Мисъл, това са сурови материали, които се с миксер се събират заедно на екрана. И тя е хомогенна, визията е хомогенна с музиката тук сега. Нещата, които аз правя, те са като текстове на език на символите. Тоест, тия символите понякога трябва години наред, за да се приготвят, и в един момент те изплуват във формата на нещо просто и ясно. На символ, на едно изречение, на някакъв образ. И тези символи, след това вече в процеса на самото парти, когато се завърти магията, започва да се смесват понякога абсолютно перфектно, така както не мога да го предвидиш предварително. Тоест, то е нещо като диджейската работа, и ние ставаме, значи публиката, диджеите, ние, които правиме визията, всичко става едно, ако сме в енергията наистина. My name is Shai Shemesh, DJ Sunshine from Israel, and it's my full time in Bulgaria. And I really like it because I can play it the way I see it. It's really beautiful. In Israel is quite good. I think every weekend in the Techno Israel you got 2,000 people, and you have a good DJ, strong DJ, know the world, mixing very well. Let's say underground techno. Hi, I'm DJ Sunshine, and you're watching Techno. We'll be right back.
Здравейте, аз съм DJ Pacho B от Пловдив. Музиката, която пускам тази вечер, е Hard House и Tech House. Значи аз от 4-5 години се опитвам да наложа една клубна сцена. И музика, която се слуша в клубовете, не само по големите партита. Това е хаос или Hard House или техно, което е по-леко, което може да се раздвижиш повече, не е брутално права линия. Нещо, което е за клубната сцена, то е между всички тези стилове, твърдите на транса, на техното и на хаоса, значи то държи средната линия между всичко това. Техно. Ryan Rivera aus der Nähe von Frankfurt. Hallo, ich bin Andrew Richley, bin DJ seit knapp 15 Jahren jetzt. Live spielen wir seit knapp 6 Jahren. Bin das zweite Mal jetzt hier in Bulgarien, war das letzte Jahr in Sofia. Ja, und ich hoffe, wir haben heute hier eine geile Party. Progressiver Techno ist unsere Spezialität, sage ich jetzt mal, und wir sind jetzt mit dem Label AMC unterwegs und seit drei bis vier Jahren jetzt mit dem Live-Act Andrew Richley, Ryan Rivera auf Tour. And I say welcome to Techno.